Здравейте! Когато режа лози, аз винаги си оставам за резерва повече пъпки или плодни очи, отколкото е необходимо. Защо правя това нещо? Защото погледнете тук този възел. Всичко е измръзнало. Има само два фили, за които ще тръгнат. Именно по тази причина аз оставям допълнителни плодни пръчки, или дори пъпките вместо 10 са около 15. Точно за такива случаи, когато евентуално може да има и измръзване. Отивам да видя лозето, а вие се абонирайте за моя канал. Ето и лозето. Доколкото се вижда, тези пъпки са тръгнали. И за това ще съкратя малко пръчката. И тук пак виждаме, че има пъпки, които са си тръгнали добре. Или на тая цялата пръчка всичко е наред, затова малко ще отрежа от нея, за да намаля броя на плодните пъпки. Тук също съм оставил резервни, но както се вижда, всичко е наред. Малко съкръщавам. Тук също. Отгоре. Отгоре също. Или след това ще ги гътна. Резервните са добре. Тази са 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. И нея съкръщава малко. Тази също ми се струва много и я съкръщавам. И така. Аз се познавам сортовете грози. Знам, че става дълги чепки под над половин килограма. И например тук съм оставил 13-14 пъпки на тая пръчка. С резерва дори на върха. Затова ги броя и оставям само 10. Пожелавам ви добра реколта на всички. На есента да се похвалим с богат урожай.